Апел към русенци да се включат в благотворителна кампания за събиране на пластмасови бутилки, капачки и други вторични суровини, отправят от Сдружение Еквилибриум в Русе. Целта на кампанията е събиране на средства за деца и семейства, с които Сдружението работи в 11 различни социални услуги. Здравейте! Сдружение с нестопанска цел Еквилибриум управлява 11 социални услуги в град Русе и в град Бяла. Те са доста разнообразни. Бих разказала малко повече за услугата, която управлявам аз, Центъра за обществена подкрепа. Тя е една от най-големите услуги. Имам предвид, че месечно работим с 105 и повече деца и семейства. Стремим се да помагаме, да сме така в подкрепа на всички деца и техните родители или грижещи се, които се нуждаят от нашата помощ, от специалистите, с които работят в Центъра за обществена подкрепа. Как могат да помогнат хората на вас и на екипа ви, на семействата, с които работите? Хората могат да помогнат с много неща. Имаме много може би разбиране в обществото. Постоянно идват различни граждани с този въпрос, с какво могат да ни бъдат полезни. Вече знаят, че тук в комплекса могат да оставят най-различни вещи, които вече не са им потребни, а биха могли да бъдат от полза за някои семейства. Мебели, неща, които се нуждае едно детенце, проходилка, детска количка и дори едно гарне. Много дрехи ни носят гражданите, с които подпомагаме семейства, с които работим. Отпадъци с мисия. Какво представлява тази благотворителна кампания? Това беше идея на екипа на Центъра за обществена подкрепа. По принцип Еквилибриум е така разпознаваем и в обществото с своите фондо набиращи мисии. Това е една идея от началото на 2018-та. Слава Богу, намерихме и съмишленици, които да ни помагат да събираме пластмасови изделия, хартия или метал. И миналия месец издадохме първата си партида отпадъци. Много се надявам. Даже вече имаме заявки, все повече и повече наши приятели, граждани да ни помагат за това да събираме повече отпадъци, с които да имаме средства за по-добра работа, по-добра грижа за децата и семействата, с които работим във всичките ни услуги. Как, кой и с какво може да ви подкрепи? И това, което споменах, най-вече пластмасови бутилки и капачки, хартия или метал в две от нашите услуги. Едната база ни е в комплекса за социални услуги на булевард Липник 14, бившото училище Христо Смирнески, а другата база ни е Обединени детски услуги Слънчо в бившия дом Майка и дете. Ангажира ли се по ваше наблюдение българина с благотворителност? Смятам, че да, това са моите наблюдения от хората, с които се срещаме постоянно и хората не искат гласност за добрите си дела, остават анонимни, но пък смятам... Тоест не е комерциална целта на помощта. Но да. И независимо, че може би самите хора не разполагат с много средства, те искат да правят добро наистина и да помагат на другите. А кой помага повече? Хората с повече финансови възможности или другата част от обществото? Мисля, че другата част от обществото, макар че имаме и много фирми, които помагат децата ни, особено в резидентните услуги, да имат по-добра грижа и по-добър живот.